Здравейте, байкари! Първи ден в YouTube мой канал, така че ето го моя приятел. В село малко ще покараме. Така че нека да тръгваме към малко спусканията надолу. Давайте, байкари! Тръгваме! Ето хора, ето малко ден на спусканията. Първи ден, хора. Така, ето го. Тръгваме. Изчакай една качи. Много проблеми. Много спускания, много работи. Хора, много се тресе бе, човек. Много се тресе, ще извинявате за хората, за вниманието. Така че тръгваме към спусканията, къде е наклона. Ето го. И започвам да бегам, баце. Ето хора. Много трудно. Ето го. Много се тресе, нали? И ето байка. Така. Тръгваме към таковата. Това е нашето спускане в село Болярци. Така. Ето хора, гледай. Тук къде отиди. Много хора, просто в село сега в момента. И някой ден ще ви заведа с медна тренировка. Някой ден ще ви заведа с медна тренировка. Ето хора. И започвам да бегам, бате, още един път се спуснем. Дай направим по едно кръгче. Тако, приятелю ми. Ето карам без ръце. Хора. Колелето. Само че кола идва. Малко трип, така малко си кара в село, но много хора, много нещо. Много хора, много нещо, човек. Такъва е. Много хора. Айде вървим в такова анака. В Пловдив, в Пъмтрак. Ще вървим ли? Кога само че? Сега много не е, бе. Само селско каране тук не ще има. Малко да има и селско каране. Право. Жал. Хора, сега ще го минаваме. Че хора, минаваме го този влак. Аз карам без ръце, Ето, гледай. Без ръце, хора. Искате си пак да видиш. Ето, шматка. Без ръце. Така че, не, връщай. Неком потерясност. Да, брат, да. Това е откачено. Хора, това е най-лучши Болярци. Така че абонирайте се за нашия канал Атанас Георги. Сега точно ще спрем. И тръгваме еднака към спусканията, нали? Ето хора. Сега се качваме право на бариерата, този път няма на едно и също място. Опа! Моето колело е спринт. Много яко. Да си караме. И поръчайте си от нашите тениски Баленсиага. Много яки. Баленсиага, много яки тениси. Се катерим.
изтери малко. Чакай, шматка. Аз държа такова телефон. Ето хора. В момента спусканица това. Ние сме го направили. Това било. Го моето. Така. Трудно е да сте си байкър, така че моля ви се, абонирайте се на нашия канал. Така че Нака! Яо малко дръж телефона, бе. Не, базикам се, не. Стой. Байкъри, давай, че. Давай, де. Хора, спуска се. Нака! Яо, вземи телефона! Яо, вземи телефона, как се спускам? Яо, да го вземиш! Яо, го вземи и слези долу. Хора. Малко страшничко. Яо, значи телефона. Сега ще го дам в моя приятел. Така че абонирайте се за нашия канал Байкъри. Бъди там долу. И после ще вземем колелото. Давай, Нака, бързо. Имаш ли? Да. Байкъри! Кой е тук на байкър? Гошо, ти иди по-назад, бе.